Евромастер Импорт Експорт ООД е създадена през 1992 година. Компанията бързо се налага на българския пазар като лидер в търговията на ръчни и електроинструменти, като създава и налага свои собствени марки. Продуктовата и гама съдържа богат асортимент електро и пневматични инструменти с марките Райдер, Топ Мастер Професионал, Макалон, Топ Хром, Топ Гарден, Топ Стронг, Гаджет. През 1997 година фирмата открива постоянно представителство в Китай. Допълнителна гаранция за отлично качество. След утвърждаване на търговските марки в България, Евромастер Импорт Експорт ООД разширява дейността си, като открива своя фирма в Румъния, стъпва на пазарите в Сърбия и Македония и реализира успешен износ в редица страни от Централна и Източна Европа. Евромастер Импорт Експорт ООД обслужва както вътрешния, така и външни пазари. В България компанията продава успешно в международни търговски вериги. Евромастер Импорт Експорт ООД успешно се партнира с всички местни строителни хипермаркети, както и в повече от 600 директно обслужвани търговски обекти в цялата страна. Фирмата притежава представителни магазини в различни части на България. Участието на фирмата на есенния технически панаир 2012 година в Пловдив и донесе златен медал и диплом за мултифункционална дървообработваща машина Райдер. Щандът на фирмата може да посетите на 13 открита площ. Щанд 23.